Хюстънския университет има лаборатория. Там учените изследват физическите предели на човешкото тяло. Ще намерят ли обяснение за невероятната сила на Денис Роджерс? Първо трябва да видят това в действие. Наистина удивително. Това е поразително. Топлината още се усеща. Учените са смаяни от видяното. Възможно ли е човек да огъва тиган с голи ръце? Това не е нормално поведение. Размерите и масата му не съответстват за произвеждане на необходимата сила за подобно нещо. За да видят колко точно сила произвежда, те му предлагат да се пробва с гаечен ключ. Той е създаден да не се огъва. Сега проверяваме каква тежест трябва да се генерира за огъване на гаечен ключ. Тук сме направили нещо като платформа. Добре, да добавим още малко. Имаме 70 кг. 120. 160. С тези три диска стават 230 кила. При 230 кг още не се е огънал под прав ъгъл. За да се огъне така, както той го направи, ще трябва много по-голяма сила. Този натиск е много голям, но не мисля, че е дори близо до неговия. Ще спрем на 230, защото това нещо може да се пръсне. Сега знаем, че за огъване на гаечен ключ трябват повече от 230 кг сила. Знаем и, че силата е равна на масата по ускорението. Значи силата, генерирана от човек, е ограничена от неговата маса. Масата на Денис е под 90 кг. Според учените, ключът към неговата сила се крие в ускорението. Да, чисто ускорение. Това е единственото, което става тук. Има ли начин да се измери силата му? Имаме няколко теста и по-специално един, на който искаме да го подложим. Мисля, че той ще даде малко повече яснота. Връзват Денис за електромиограф, за да измерят ускорението, създавано от мускулите му. Готово. Апаратът е нагласен на 10 секунди. Започвай. Сега. Не се оказва трудно да измерят силата му. Първото, което се вижда, е, че трябва да пренастроим апарата. Той е извън диаграмите, които използваме при изследване на обикновени хора или спортисти. А очевидно, той не е като тях. Да видим дали ще получим смислен сигнал. Готов? При изключен усилвател, апаратът отчита мощен изблик на електричество, произведен от мускулите на Денис. Това е електрическата активност на мускула за единица време. От този сигнал става очевидно, че не се касае за постоянна сила, каквато наблюдавахме при теста с гаечния ключ, а за изблик на активност, която той генерира много бързо. Виждате на диаграмата. Изследването потвърди, че Денис произвежда мощни изблици на ускорение, за да огъва метал. Но данните разкриват и фундаментално различие в начина на функциониране на тялото му, което го прави просто уникален. Видно е както от магнитута на сигнала, така и от факта, че цялата тази зона е избеляла, че той може да активира множество мускулни влакна. Без съмнение и други хора имат мускули, големи като твоите. Обаче, по някаква причина, ти можеш да активираш по-голям брой мускулни влакна от когото и да било друг. Ключът към свръхчовешките способности на Денис е в това, че той някак успява да задейства повече мускулни влакна от обикновения човек. Сега той иска да тества предела на възможностите си. Като всички атлети, аз съм се научил да преодолявам господаря в главата си. Всеки си има един господар, който му казва кога да спре. Аз просто си казвам, няма да стане, продължавам напред. За финал Денис минава на горна предавка. Мисля да вземем един мощен мотор, който има 100 конски сили. Да вържем един ремък за задницата му, а пък аз ще се хвана здраво за другия край на ремъка.
Тогава моторът ще набере пълна газ и ще видим дали мога да го удържа. Значи, само с ръцете си се каниш да удържиш 100 конски сили. Точно така. Кой ще кара мотора? Аз. Значи ще пробваш да му откъснеш ръцете. Няма да пробвам. Ще го направя. Доказахме, че за огъване на гаечен ключ, Денис може да генерира над 230 кг сила. Но за да удържи Харлей, ще трябва да мобилизира и последния грам. За да сме наясно срещу какво се изправя, първо тестваме силата на мотора. Сигурен ли си? Да. Носи се слух, че здравенякът с най-необедителна външност на света ще се пробва на нещо ново. Вярвам, че мога да го направя, но знам, че е просто на ръба. Като се има предвид теглото ми, размерите на дланите и пръстите ми, дебелият ремък, хващането на повечето от половин тон мощ е крайно сериозно изпитание. Денис, как се чувстваш? Готов. Денис е вързан за джипа и всичките 600 кг ще се концентрират в неговите шеми. Как си? Добре. Добре, вярвам в теб. Цялата наука е против относително тревното му тяло. Но Денис пробва нещо изключително. Ще могат ли свръхчовешките му мускули да задържат мощта на 100 конски сили за 15 секунди? Или дори повече? Своите свръхчовешки мускули, Денис удържа над половин тон сила.